Случвало ли ви се след като се нахраните рязко да почувствате умора и да ви се доспи? А случвало ли ви се още толкова рязко да огладнеете съвсем кратко време след като сте преяли? Когато консумирате огромно количество храна, кръвната захар се изстрелва рязко нагоре и тялото ви отделя огромно количество инсулин, за да я понижи също толкова рязко. Как да избегнете това? Първо и много важно, консумирайте зеленчуците на всяко хранене преди останалите продукти, след което хапвайте протеиновите храни като риба и месо, яйца, чак накрая консумирайте въглехидратите. Вдъхновени от глюкозната революция, ние от The Green Bear създадохме една уникална добавка за всички от вас, които не могат да контролират апетита си, но искат пък да се запазят здрави, да не надебеляват. Тази добавка, базирана на берберин, цейлонска канела, алфа-липова киселина и разбира се ябълков оцет на прах, ще ви помогне да нямате пикове на кръвната захар след като изядете нещо, например един бургер или един сладолед. Няма значение. Една таблетка глюкорев преди обилно хранене ще ви помогне да държите баланс на кръвната захар през целия ден. Това ще ви предпази от всички тези проблеми и разбира се ще доведе до отслабване. Опитайте глюкорев и след това ще ми благодарите.